И здравейте всички, които ме гледате, аз съм FreshBG и пак се извинявам защо отдавна не съм снимал и такива разни глупости. Това е защото нещо програмата ми се беше развалила и трябваше да я оправям толкова много време. И взе, че точно днеска се оправи, не знаем защо. Както виждате, днеска съм с нов скин, аз си го направих. За да могат да ми го виждат тези, които са смели шафтър. Тези, които не са смели шафтър, не могат да ми виждат скина. Ето вижте, като пишат FreshBG. И така. Този хом живее с Ронеса 88. Който го няма в сървъра. Сега нека да отидем малко на PvP-то да ги изкърпим. Как да доставим? Сега да видим дали ще дойдат. Аре бе. Да. Бягай, бе. Просто някой да правят той. Те са просто не смеят. Дай да видим Warp Jump. Малко съм хребал. Само не я види. Ето ми лагва, няма смисъл. Не се пробвам. Не трябваше да правят как бе. Warp Labyrinth. Той е пък затворен. То само на евентите се правят. Аз искам да разгледам лапите, че не съм ги разгледал. What the fuck? Прекалено е скъпичък. Буквално, то не е шок за ти. Като сварп.
гледам. По-добре да съм долу, отколкото тук. О, минигеймс. Опа. Пак ли заби? Прави се. Какво греша? Но гътът дори тук го има. Warp. Ти ще е нещо като инфо за сервера. Мисля в следващия си клип да снимам на GTA мултиплеера. Кожата не ми трябва. Аре стига бе. Пак ли лагна бе? Едно лагна. Ох, как лагна тук. Оп. И с моята мишка много се върти бе. Добре, писна ми. Война. Нека да отидем до холма. Ох, стига бе. Ще направя 2 легла. Пак ли лагна на този сервер бе? Гледай как лагна. Но лагва този скапания сервер. Скапана работа. И така хора, това ще е за днес.
ако искате още такива клипчета, само ми кажете, напишете долу в коментарите. Надявам се да ви е харесал клипът ми, ако ви е харесал, абонирайте за мене и продължавайте да гледате клиповете. Чао! Към студентски град. Към студентски град. Към студентски денски. Към студентски град. Супер свеж купон леш. Ще бъда винаги млад. В студентски град. В студентски град. Обикновено почерпен на кичен, искам и